Здравейте, ще приятели, аз съм Дидо Ди и това е поредният епизод на Happy Wheels, който ние ще се разцепим. Продължаваме с 11 февруари и първото ниво е на Дилян 04. Дидо, това е първото ми ниво, малко е късно, но се надявам да ти хареса успех, тествано е. Да видим колко е тествано от това ниво. Как ме измами? Не идвай насам, я хищ не видях как ме измами. Добра измама, бро. Добра измама, а то с малкия, какво прави на... Макса. Малкия го махнахме, взе сусинката малкия. Давай колело изда, чулело! Давай батка, давай с колелото нагоре, предна гума. Не вземем сусинките, всички сусинки я вземем. Но макев как мога да летя с той колело? Чай да дигна нагоре мишката малко, че ма дразни. А, така. Мани те дразниш мишки. Ай така, хоп, хоп, хоп. Аре, батка, аре постави. А, тук има чувство нещо го... Аз напред вървя, той назад отива. Как става този номер, не мога да разбера. Не! А, виж го, аз назад не съм снова. Кой умря? Малки ли умря? Ари бе, брат! Оп! Така, още нагоре. О, не! Не се чупи вратлето. Не се чупи вратлето. Исках да го издедна. Аре, малък. Макси се, малък. Не мога да разбера защо нагоре става по-трудно. Ух, малките му кръчка. На горкия, малчо. Малчо. Краката му останаха тука. Как го прави ти, бе? Аре, не! Не, обратно е, брат! Не, човек! Личице е маняк! Защо така е? Оп, а така! Оп, а така! Оп, а така! Газ! Оп, а така! Фанах му цаката! Не, защо? Виж го, кой е просто е колездач! Аре, качи се нагоре, бе! Не! Той се изпух тук. Не! Падна ганата с далка вече. Искам да го мина това ниво. Оп! Не! Ой, защо така е? Ой, ти шугаш с дедака е! Първото ниво 5 минути, хора. Кой ви кажа, братле? Манячице. Хубаво ниво, като е коня. Трябва да го минем. Йесе! Въй, не е края на нивото! Колко продължава още, човек? Аз мислих, че е края на нивото. То било само улучшение. Ух. Добре. Сега така засилка и правим така нагоре и който не знае, летим! Летим! Добре бе, къде си закачих кръка бе? Да предположим, че почти го минах, съгласен си, почти го минах. Мисля, че почти го минах звучи добре. Така, хвани баща си, стана ми червеното късичко. Хвани баща си и играй с полкото. Добре. Трябва да го фана, чай. Как да го фана? Здравей, баща ми ти! Защо си тук ти? Трябва да паднем надолу. Уху! Къде трябва ти да ме? Латка мой! Не мога да разбера с баща ми къде трябва ти да обаче като го фана. Default, try to win. Добре. Падна надолу. Съжалявам за бруталния звук, хора. Изчелехме. Вай, това беше най-бруталното ниво. Хело. Hello! It's me! Който ниво е? Защо съм с Погмастера? Защо избрах да играя с Погмастера на това ниво е? Трябваш май с някой от колоездача да играе. О, има минчка, видях я. Видях я тая минчка, брат. Ти не мислиш, ако ти дадам така. Оп. О, мината. Оп. О, за малко да седна. Не знам дали видяхте колко близо бях да седна на мината, обаче...
Оп, драги дами и господа, на вашите екрани Дидо ни размаза! Съжалявам, така малко овереакнах. Омега БГ. 1, 2, 3, 4. Играем с бабата. Къде отивам, хора? Паднах. Вторя опит. Не, тук надолу трябва падна, добре. Бабата малко е дебела, ама ще се метнем. Е така. Къде някой голяма дебела баба си е? Жлюнк, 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 жлюнк. Корема, корема, цицките. А, падай, умирай. Падай, да кълба надолу. Бен-бе-бинг, бен-бе-бинг. Дай ми нивото следващото гластрол. Ахой, здравей, до това втори видео за теб. Благодаря, че играеш. Have a fun, 1-1-1, GTVTPT, Freddy, Freddy, Freddy Krueger. Аха, с кой трябва да играе тук, момче? Аха, да не съм някой глупав. Чай, сега да направим така и после към. Чай, сега втория път. Звуко ефект. Ух, леко е дядка. Добре, не дахме тук. Сега газ. Ух. Ей, накрая мозъка ще чупим. Ей. Сбързах, заради стана тъй. Сега даваме назад и после напред. Трябва да се засилка. Няма стане, значи трябва да се засилка. Леко с главата мой. Чупим всичките. Е, сега назад, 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 назад. Сега газ напред, всичко много бързо. Yes, така. Този път ще внимаваме. 36 секунди ми от нея гумена. Следващото ниво, следващото ниво. Ди до ди. Това ми е втори левел, дано ти хареса. Не е като първия тест, ако е трудно, играй с инвалида. Добре. Къде отиваме? What? Чакай един копиш така. Дидо, това е второ нето, едно ти хареса сад как аз. Все още съм жив. Тези трикови, драги дами и господа, няма... Трябва да отцелем додолу, така че ще го направим, ще го направим, хора. Ще направим да отцелем додолу, да стигнем. И дедака остана жив. Дедака остана жив, това е важно. Следващото ниво. Boss fix. Сори да заменям ап, да но ти фикса да ти хареса. Ага говорим фикс, но да си го boss fix. Добре, това е първи левел за теб, да се ти хареса, не спирай. Трябва да минеш през препятствията, да стигнеш до боса, като стигнеш, трябва да го препиеш, за да спасиш човека, който те ги държи. Какво нещо такова, да, добре, брат, разбрахме. Добре, че... А така, малкият да се поема, малкият да поема всички стрели. Браво, Дидо, при мен препятствията, боса. Убий го, боса. Спокойно, малкият гедец. А, какво стана? Що умрях, бе, батенце в трансъм, батенце сам, пляскам. Добре, защо винаги като играя, Happy Wheels, и в главата ми е тая песен. Ага. Винаги главата ми е тая песен, бе, защо така е? Защо такова, минахме го, минахме го, минахме го. Следващото ниво, къде замина малкия? Следващото ниво, don't move. Изиграй го до края, ще ти хареса, обещавам. Добре, don't move, брат. Няма да мърдаме, няма да мърдаме. Защо ми е... Защо ме е да мърдам? Това е сърчице. То само сърцето. Чакайте, аз не погледнах момент. Извинявам се. Тук се разконтрирах. Как го е направил само сърцето да ми остане? Супер яко, две ти мини. И къде отида сега? Ако сърцето трябва да оцелее, за да... Минем ниво, значи сърцето трябва да стигне до този, така ли, не мозъка. Аха, разбрах вече как се държа нещата. Ще, братле, не знам как си го направил това ниво. Не знам ти дали си го направил, но много готино, брат. Горкото ми сърце. Please wait. Това знаеш колко време ще отнеме, човек. Човек. Добре, ще изчакаме.
Докато чакаме да се търколи това сърчице, за какво може да си говорим, приятели? Може да си говорим за колко беше хубаво времето вчера в Дания. Валеше сняг. Ама валеше и такъв сняг, нали, такива снежинки и беше мокър сняг. И като паднеш и се стопяваш, защото вънка беше 5-6 градуса, беше много яко варюш, тук е целият в сняг, който... И да, още взето, да, може да видите тенската, докато чакам. Тенската ме на Дедпул, който не е гледал открита, може да ходи да го гледа. Дедпул, адския Дедпул. Един от любимите филми за тази година. Почти се стигна сърчицето. Почти се стигна сърчицето, да го видим сега от газ. Къде отива това сърчице, брат? Продължава да пада надолу. Добре. От тук още надолу, сега се засилва. Така. Още напред. Къде ще отиде? Please wait. Добре, бе, лейтва ми е, брат. Аз... ти сигурен си, че ще се го правя това ниво? Възможно. 2 минути. Изгледахме нивото за 2 минути. Добре. Браво, брат. Стабилно ниво. Следващото ниво, 12-ти. Дидо Куиз. Ще видя кои съм изиграл. Да видим колко има от 12-ти нива. О, няма мога ги изиграя всички най-вероятно. Сега ще видим Дидо Куиз. Чайте да изиграем Дидо Куиз, не се знае. Сега ще видим колко бързо. Сега си имам още време. Дидо Куиз, значи играем с 100 спичага. Аха, черната брадва. Брада бе, пирате. Краката, добре, не се щупиха. Черната брада е лош. Черната брада е лош. Аз знам за пирата си много е, брат. Дидо, пират е много ясно, че съм пират, бе, брат. Ти утре си. Става да не съм пират, кой е пират? Не видях! Вей, скочи го на страната на Гошо. Знам кой е страната на Гошо, ама... честито ти доказа, че си честен, безмилостен пират. Гордеем се с тебе, гордеем се с тебе. Така, следващото ниво. Може би ще успея... ще успея да ги изиграя до 12. Don't move, пак ли don't move? Това е ново, само трябва да не мърдаш. Не трябва да мърдаш, ще се мине само. Добре, а с кой трябва да играя? Добре, що ще играем? Да видим пак едно такова немърдащо ниво. Динг, динг. Тук има кинев. Не знам дали видяхте. Ох, горките ми крака. Горките ми крака. Добре, минахме и това ниво. Много съм днеска не мърда. Ай, какво става с днеска не мърда? С не мърда нивата, какво става? Много странно. 3, 2, 1. Фу! Аз обичам такива нива, бай, давай. Не знам дали се казвам. Фу! Така, останах тук половин човек. Това... само сърцето ми остана. И т.е. как го правят така, само сърцето ми да остане? Ау, yeah. Това трябваше да ми комплитне нивото, ама... Явно не... има още ли? Не. Окей. Квиз. Следва следващия квиз за днес. Който е... Така. Какво жените харесват в мъжа? Парите. Красотата. Сега какво ще правиш? Добре, парите, щом кажеш, имаме някой хейтър на жени тук, най-вероятно. Така. Безтравни са тези жени! Какво е утра хардкор? Добре, брат. Смисъл, да. Кога е създаден пакта? Аз ако не знам кога е създаден пакта... първо вода, след това лава. Първо лава, след това вода. Ма то работи и по двата начина, братле. Добре, обаче най-вероятно сложил първо лава, след това вода, макар че работи по двата начина. Няма значение. И мисля, че минахме куиза. Или има още? Това беше гол! Зади ли има някакви работи? Няма някакви работи, никакви работи няма. И остават 4 лева до края на днескашния епизод. Дидо Куиз 2. Дидо, това е третия ми лев за теб. Втория куиз, поздрави от Русе! Русе, морето, Русе, реката. Добре, защо е едни и същи въпроси, бе? Не знаете ли други неща за мен или други въпроси? Винаги едни и същи въпроси. Дидо, ти къде живее? Така. Каква се казва, приятелката е Дидо Маринка? Това беше страшно, брат. Чуписа. Чуписа е риб крака, брат. Да, още по-високо направо. Половин ден да летя, брат. В смисъл, да. Половин ден да летя, защо не е държа контрол, ето да не сута краката и пак се чупят, смисъл и контрол и shift да държа, то толкова е високо. То са... Да бе, жив съм. Брат, последен опит правя, другия път да се оправиш това, защото...
Защото гледаш, ще ми се чупи всичко. Да, да. Ау, единия крак оцеля този път. Този път, единия... Крак оцеля, оцеля. Оу, жив съм, жив съм, жив е той, жив е там. Данаил се казваме, братунка. Винаги най-края ги сложил. Яху! О! О, той път сложил да не падне ма. Ей, мина го! Много съм добряк. Добре, остават три нива и днескашното е. Здравей, дълго гледа това ти гледам от 2 години и ще съм ти благодаря само ако минеш нивото, играй с Пого! Играем с Пого. Днеска не съм играл с Пого мастера. Много. Шпро... А! Уху! Уху! Няма да оберем всички стинки, by the way. Стинките са за тези, които са нагли за съкровища като... Уху! Въй, тая мина беше перфектна! Това беше най-яката мина, която ми се е случвало някога на света. Къде отивам? Може да опишем да правим на това ниво. Къде отидах и аз не знам. В смисъл, тая мина ма изстреля на майната си, както се казва. Не знам дали знаете какво означава на майната си. В смисъл, при майка ми в България. От Дания до България една мина ма изстреля. Как може такова нещо? Ими тук как ще го направим сега да не умрем? Трябва на... на тия ли да скачам? Чак мен ма заболя хора. Горкия Пого мастър. Направо горкия манячът. Разбирате ли колко го заболя? Не разбирате най-вероятно. Уху! Юху! Юху! Върна ма наобратно. Къде замина го е брат? Добре, наистина вече последен опит. Наистина вече последен опит. Защото това там е трудничко. Макар че искам да го мина, искам някакъв път да имам време да ги мина всичките нива. В смисъл, едно ниво да ми отнема една минута да речем, а да го мина и да е мега интересно и да се чувствам реуорднат. И така, възнаграден на българската дума. Така, сега. Може би от тук, ако е така минаваме. Да, да, закрещица сега. Е така, хоп. Добре, само нагоре. Само нагоре. Ей, къде мина? Добре, хора. Добре, все едно не съм го минал. Пробвай се, тесна съм го възможно. Добре, ще се пробвам. Надидо много си готин тук, бъди бавен. Ага. Ей, вратлето ми, брат. Ето е! Как се кача... Как се кача дедака? Малкия, махай се! Ха-ха-ха! Малкия си зе! Е, колелото ми стигна до там. Колелото ми стигна до там, ама. Добре, бамичък съм, ай. Ай, диде, колко по-бавен да съм. Е, така. Е, главата ли ми отнесеха, бе, мой? Ти шегуваш ли се, бе, мой? Как може главата да ми отнесете така? Хоп, оп, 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 оп. Лекичко сега. Лекичко, мината, тука, нагодолу, джъмп. Е, значи, ще го минем, ще го минем някакъв слънчев ден, е. Е, сега ще го минем, хора. Уху! Добре, тука някакъв път го правя много лесно, друг път го правя трудно. Е, така като се стрикове се качава най-яко. Не, тука трябваше да се... Бавен се... Е, значи, е. Много ма фаща яд вече. Много, едно такова яд ма хваща. Разбирате ли? Защото... О, ари бе, човек! Защо така се правиш на него? О, ес! Сега ще го минем, защото не мъза. Опа, дедака го мина. Дедака го мина, дедака го мина, джъмп! И тук има някакъв пълен чак афроамериканец. Последното ниво ще е на Дъмък The Gamer. Надявам се да ти хареса. И да съм ти лайкнал героя, линкнал героя, не знам да си го линкнал героя, ама явно не си. Така че, уху, ще играем с Пого мастърката, уху. Ага, това ниво е... Това ниво не е за Пого мастъра, така че ще играем с дядката, понеже не играем често с него. Не знам къде отидах, ама... Не, най-вероятно така като гледам, трябва да играем с тоя. Трябва да играем с това най-вероятно, хора. Трябва да играем с това. Защото е така. Не!
Как всеки път го таковаме? После ще пусна, ще пусна гъста този път. Опа! А, тук има скокче. Не, защо назади, бе? А, ей! Смотан дедак. Е, значи искам да го мина това. Това ми е интересно ниво. Искам да видя къде ще на заведе. Охо! Така. Сега от тук трябва нагоре бавничко. Тъско, ако прави тук, бе? Ко правиш, бе, кола, гадна? Ще разбутаме колата ли са? О, яс! Не! Яс, мина го! Това ще го стъпим с драги да смазвам, да скажа, да се обзвам следващия епизод, ще има повече и чао! Това беше странно аутро, хора. С една дума, е лявия.